След кървавата битка в компютърната зала на Вашея отец Паисий, животът на Добри рязко се промени. Убил Севди Местанов, добрият селянин усети как неговото собствено съществуване се изпълни с нови зловещи последици. Вестта за смъртта на Севди се разпространи бързо и достигна до най-лоялния му ученик Митко. Когато чу новината, гневът и тъгата разрушиха душата му. Митко знаеше, че светът му се е обърнал за главата надолу. Севди не беше просто учител. Той беше вдъхновител и защитник на свободата. На погребението на Севди Митко чувстваше как мракът на живота го поглъща. В тълпата сред присъстващите се появи Оскар Синджира. Оскар, облечен в черно, с мрачна аура около себе си, предложи на Митко да се присъедини към синджирчетата. «Имаш нужда от нова цел», каза Оскар, вглеждайки се в Митко с проникновен поглед. «Но първо, ще ти дам 3 правила, които трябва да следваш, ако искаш да си част от нашето семейство. Първо, никога не гон», продължи Оскар. Второ, оставай лоялен. И трето, давай го дива. Тук той хвърли предизвикателство към Митко. Искам да те видя да танцуваш яростно на автобусна спирка с кей-поп музика. Покажи на света, че не се страхуваш. След смъртта на Севди и съвета на Оскар, Митко се изпълни с мотивация. Въпреки тъгата си, той реши да се промени. Започна да обикаля Лайк Дюнерс, известната закусвалня, и поглъщаше екстра ларк дюнери, като в същото време удреше фитнеса всеки ден. Със всеки нов дюнер и всеки нов комплект в залата, той растеше по-силен и по-голям. Митко започна да привлича вниманието на мутрите на Фахри. За да се справят с него, Фахри реши да изпрати 3 мутри, за да го поправят. Но Митко, станал истински звяр, се справи с тях. Бойците на Фахри бяха невъзможни да се справят с новата мощ на Митко. Той разбиваше черепи и накрая изхвърли телата им през прозореца право в реката. Вестта за поражението на неговите хора стигна до Фахри, който се разгневи от загубата. Когато Оскар видя каква машина за бой се е превърнал Митко, реши да го приеме в синджирчетата, но не преди да го подложи на тест. «Трябва да знам дали можеш да бъдеш верен на нашето дело», каза Оскар. Оскар наел красива млада жена от махалата, за да се опита да съблазни Митко. Но Митко, променен и с нова решимост, устоя на изкушението и отказа. Оскар беше доволен от това, но знаеше, че трябва да го тества допълнително. Постави му следващото предизвикателство. Дай ми свирка. Митко без колебание му я даде, демонстрирайки своята лоялност. Накрая Оскар реши да тества и дивата страна на Митко. «Искам да те видя как танцуваш яростно на автобусната спирка», каза Оскар, хумористично смигайки. И Митко, вече разкрепостен и готов да покаже своята нова същност, отиде на спирката и започна да танцува на кей-поп музика, привличайки погледите на минувачите. Обаче, в тъмния свят на Фахри, последствията за провалите на неговите мутри не бяха приятни. Фахри, разгневен от това, че хората му са били парализирани и убити, реши да отмъсти. Заповяда на готвача на Лайк Дюнерс да спекулира с дюнери на Митко, добавяйки броули за малко допълнителна мощ. Резултатът – Митко получи дълга, болезнена ерекция, която го преследваше цяла седмица. Със всеки изминал ден, докато се бори с неудобството и абсурдната си ситуация, Митко осъзна, че това, което му се случва, е просто част от неговото пътуване. Сега, изправен пред нови предизвикателства и с нова цел, той беше решен да се справи с Фахри и да се утвърди в редиците на синджирчетата.